Парното и топлата вода поскъпват за втори път тази година. Експерти очакват сметките на потребителите на топлофикационните централи да бъдат с близо 100 лева по-високи на годишна база. Промени ще има и в отчитането на студената вода. Изпълнителният секретар на Федерацията на потребителите Емил Георгиев е в студиото. Добре дошли, господин Георгиев. Здравейте. Остане въпрос за сметки и почвам да бързам, за да разбера защо и защо обратим ли е процеса. Майя Манолова, омбудсманът, се противопостави на това поскъпване и каза, че решенията са взети непрозрачно. Въпреки това е ясно, че газа поскъпва, така че има ли изход? Госпожа Манолова напоследък твърде сериозно се взела с проблемите на топлофикация, на водните дружества. Малко изземва вашата функция, факт. Не би казал, че е взела нашата функция, защото ние сме неправителствена организация, твърда такава, която достойно защитава своите функции и правата на потребителите, но когато става въпрос за повишаване цената на парното, както така хората най-приемат като определение... Парното и топлата вода. Да, ние няма как да не сме чувствителни, защото ежедневно при нас в офиса на федерацията идват по 20, по 30, по 40 души. През лятото общо взето беше се успокоила обстановката, но сега, когато идват изравнителните сметки, хората отново почват да недоволстват, защото попадат на сметки, които за тях са нелогични. Аз ще дам примери и с федерацията. Стигнаха и до нас изравнителна сметка към 350 лева. При положение, че ние сме в този офис от една година, при положение, че абонатната станция е под нашия офис и почти не използваме парно. И както виждате, те не се спират пред нищо. Трябва да ви кажа, че във връзка с... Какво значи, те не се спират пред нищо? Все пак става въпрос за държавно дружество. Ние, ако говорим така за държавните дружества, ако стане частно, на където очевидно се върви на затова след малко... Говорим за топлофикация София. Да. Тя е общинска. Общинска, еми, добре. И може би единственото дружество топлофикационно, което има общинско участие, другите са частни в другите градове. Но големият проблем идва преди всичко от София, защото ако в София говорим за около 440 000 абонати за топлинна услуга, събрани на всичките топлификации едва ли минават повече от 100-150 000. Груби сметки са това, разбира се. Така че, когато в момента говорим за повишаване цената на газа, на газта, големият проблем е опира до софиянци, защото ние не си даваме сметка или някой не си дава сметка, че това непрекъснато увеличаване на цената на природна газ в един момент ще доведе до там, че хората ще започват да се отказват от тази услуга. Е, те пробваха. Има много отказали се. Има и такива неуспешно отказали се, такива, които каквото и да направят, не, мисля, така или иначе, сега ще има успешно отказали се, защото това повишаване на цената ще ни дойде в повече на болшинството. Е, 40% на годишна база още взето идва някъде. Говорим за статистика. Цената на природния газ между 2015, база 2015, 16, 17, 18, сега от 1 октомври. Разликата в цените е почти една и съща, около 400-650 лева. Но разликата в цената на парното от 74 лева през 2015 година стига до 94 лева някъде от 1 октомври, т.е. разлика около 20 лева. Това ще им дойде твърде вече много на хората, защото вие идея си нямате каква мъка има на някои хора, които пестят и последната си стотинка само и само да си платят това парно. Грее се при температура около 15-16 градуса. Лесно им е на тези, които имат повече приходи, да обясняват, че няма проблем, но аз, както съм казал и друг път, проблема на българския потребител е, че им заплащането е, че е ниско, много ниско. Освен това, проблема е, че държавата през последните години въобще се абдикирала от социалните си ангажименти. И другият проблем на българския потребител, че системата за контрол е принизена до нула. И ще ви дам пример. По наше настояване и преди всичко по наше настояване, Министерство на енергетиката се заангажира с корекция в отделни членове на закона за енергетиката, както и наредбата. Вече четвърти месец работна група, която е свикана с заповед на министъра на енергетиката, така ние, така се каже, работим на празни обороти. Приемаме някакво решение, след това се връщаме отново, започвам да се мисля, както и предупредих председателя на комисията, господин Маринов, че федерацията ще се оттегли от
работа в тази комисия, защото не виждаме никаква полза от това. Ние сме там да защитим правата на потребителите. Обаче никой нищо не работи, това ми казвате. Не, тя комисията не че не работи, но ние работим на празно, на празни обороти, защото не стигаме до конкретни решения. В полза на потребителите искам зрителите, аудиторията на канал 3, което значи много широко и се гледа много активно от хората, да знаят, че ние излязохме с предложение да се намали тази тежест на прословата сградна инсталация. Защото тя в момента прехвърля да е на гърба на хората, така както искат федерациите. И какво се случва по време на тези разговори в министерство? Какво се случва? До никъде не стигате. Те не ви предлагат никакъв... Надявам се, утре отново ще имаме заседание, защото правим заседание два пъти в седмицата. Все пак да достигнем до някакво решение, защото ако продължаваме... Вие нямате време, тъй като на 1 октомври КЕВР ще каже последно с колко поскъпват цените. Не проблема е и друг. Не е проблема само в поскъпването на цената. Проблема е как ще бъде взаимодействието след 1 октомври между фирмите за дялово разпределение. Топлофикационните дружества, приемете основно топлофикация София, защото големите заклинания са спрямо това дружество. И потребителите. За сега потребителите са поставени в много неудобно положение. Неудобно положение сме поставени и ние, представителите на Федерация на потребителите, а и други граници организации, които не може да прокараме това, което искаме. И не можете да го обясните всъщност. Не, ние го обещаваме, но се приема, защото има още една голяма опасност. Върховният административен съд, тричленен състав, отмени прословутата форма за определена сградна инсталация. Сега, ако петчленен състав потвърди решението на тричленния, доколкото разбрахме, има едно тълковане на Конституционния съд, че при това положение, ако отпадне тази формула, ще влезе в сила формула, която преди това е действал, преди няколко години. Тогава Бог не е на помощ на потребителите на топлина енергия, защото таксата за сградна инсталация ще скочи немалено. Още по-висок. Точно това е големият проблем, който ние се опитваме да го изчистим по някакъв начин. Честно да ви кажа, поне за сега не се получава и това е голямо притеснение. Не виждате решение. Добре, дайте да видим обаче дали решение на целият този проблем може да се окаже приватизацията на Топлофикация София. Между другото, неофициално общинските съветници вече така споделят, че се говори по тази тема и то доста упорито, още повече имайки предвид безизходицата, в която са и знаеки, че в навечерието на едни избори, каквито са следващата година за местна власт, те ще трябва по някакъв начин все пак да се покажат пред тези избиратели и да кажат нещо. А те какво ще кажат? 50% повече за парно. А вие, госпожо Костадинова, да се чули някой общински съветник от Общински съвет София, както и кмета, и заместниците на кмета, да си произнесъл по темата Топлофикация София. Е болезнена тема, не е добре да се говори по тази тема, ясно. Трябва да се говори, трябва да се провежда дискусии, трябва да се търси изход от ситуацията. Изход ли е приватизацията? Изход ли е приватизацията обаче на Топлофикация София? Това е което ви питам. Ако тази приватизация е по подобие на приватизацията на Софийска вода, не съм много убеден, защото Общинският съвет, като собственик на Топлофикация София, може да разработи такива правила, че да се държи под контрол цялата тази схема на взаимодействие с потребителите. Не виждам софиянеца как ще се доверява тук нататък на всеки кандидат за Общински съветник, който се докосне на темата Топлофикация, как ще му повярва, защото те имат грех. Общински съветници, миналата година, спомнете си, когато стана скандала с надутите сметки. Някъде януари или февруари, кога беше. Аз присъствах на едно такова заседание на тази комисия. Ми трябва да ви кажа, че в тази комисия участваха хора, които нямат нищо общо с топлофикация. Говорят общински съветници. Там философстваше един бивш министър на икономиката и енергетиката, говори за Трайчо Трайков, който има толкова голям грах и към топлофикация, че няма накъде. Вие знаете какво се случи с него преди два дена, с това имущество. Да, комисията за отнемане на законопредвид. Да, и такъв човек като него, като общински съветник... Обяви, че има несъответствие, за да кажем през зрителите, около 2 милиона лева, които не може да докаже происход. Той обаче каза, че ще докаже до утре, когато е последния срок, ще ги докаже. Това е отнесе. Той най-напред трябва да докаже дали като министър на икономиката и енергетиката е бил акционер във фирма Каволин и дали като такъв не е създал условия фирмата да получи нова концесия, но това е друга тема. Защото това е факт. В това съм абсолютно убеден. Но за това обаче не го проверяват. Вие пуснали ли сте подобен сигнал? Той е доказан.
има решение на Върховния административен съд по една концесия, която ние обжалвахме и в тази връзка се доказа, че той е бил акционер и той не отрече. Но както да е, това е друга тема. Говорим за приватизацията. Ако ме питате мене дали ще бъде панацея, не съм убеден, но съм убеден, че Общинския съвет има начин да въведе някаква регулация в това дружество. Мъчим се с новия закон, т.е. промяна на закона, мъчим се с наредбата, да вкараме някакъв ред в цялата тази система, защото проблема не е само в топлификация. До нея стоят фирмите за дялово разпределение. Трябва да ви кажа, че на тази работна група фирмите от дялово разпределение бягат като дявол от тамян, от предложенията гражданите да вземат съдбата в своите ръце. Тоест, те да определят какъв ще бъде процента на сградна инсталация, както ние сме предложили между 15 и максимум 40% на открита сградна инсталация и между 10 и 30%, когато е закрита сградна инсталация, те да се чувстват съпричастни към този процес, защото в момента те нямат абсолютно никакви права. Така че спирам до тук с темата за работа на тази работна група, защото аз не кога съм трябва голем, да приключите? Кога е обявен оптимист, срока? Но за кога е обявен срока, в който трябва да излезете с някакво решение? Края на месеца. Края на месеца. Добре, тогава. За съжаление, мога да кажа, че нищо май няма да решиме, но отговорността трябва да носят хората от Министерство на енергетиката, защото те трябва да ударят по маса и да кажат, вижте, ние сме държавен орган, защитаваме правата на всички граждани, топлификация с общинско дружество. Това е повече от ясно, че те трябва да все пак да се намесят в случая и така. Да... Ами те са ръководители на тази група. Министерството е принципала. Те назначиха тази комисия. Те трябва да търсят отговорност от всички тия участници. Края на месеца се записваме, така че ще ви поканим отново тук. Ще се опитаме да свържим и с представители на Министерството, е за да кажа. Защото аз следя с интерес дискусиите в медиите, включително и във вашите и в другите. И виждам как някои ни успокояват, че това се повишило цената на газта с някакви 8%. Какво значило това? Слушам и председател на комисия, господин Иванов, който за пореден път не се наема да прогнозира каква ще бъде цената след 1 януари. Тогава пак ще се гледа увеличението на цената. Той дори твърди, че дори да се увеличи цената с 5%, цената на топлинната енергия няма да се повиши. Добре, сега след като се повиши с 8%, защо се повиши цената? 8%, но да кажем, че това е второ повишение за тази година. Да, и от 1 януари че... тази година до сега повишението на парното е с някъде около 16%. Така както е тръгнало, значи очакваме към 1 януари да се повиши с още 3-4% и до кога? Те казват, че няма да се повиши цената на електроенергията, защото са намерили резерви. Добрата новина е, че сме в навечерие на избори. Така че със сигурност решение ще има. Или най-малкото цената ще бъде задържана. Защото аз все повече си мисля, че тази комисия, така наречената държавна комисия, КЕВР май изпълнява повече поръчки корпоративни, отколкото други поръчки, които трябва да защитават интересите на хората. Защото питаме, как така? Аз се спомням, че преди около 7-8 години цената на газта беше около 800 лева. Парното беше много по-ниско. Сега след да кажем 7-8 години, двойно е по-ниска цената на газта. И господин Ивароши ни обяснява, че едва ли не се стигне до намаляване цената на парното. Това са приказки за наивници, защото съществено въпрос е по каква формула се изчислява. За сега бягат от този отговор. Защо чак сега се сещаме за преговори с Газпром? Да не би, защото някой на високо ниво, предизвикам съдбата, може би, е взел средства някакви, или защото в момента ние по някакъв начин се подмазваме на руснаците. Не забелязваме подобни факти, между другото. И да, но това не изглежда толкова близки отношенията в обществото. Те много неща вървят като няма приказка. Обяснение. Защо всички други европейски държави преговаряха с Газпром? А ние не преговаряме. Чак сега се сещаме, че трябва защото да преговаряме. Защото сега изтича договор, така че имам шанс да се предоговорят. Този договор може да се предоговорим много по-рано. Защото отдавна се знае, още от 2 месеца, че цената на гъста ще се дигне. Говореше се за 13%, за много сега, когато стигаме до 8, ние да казваме с облегчение. Все пак някой ни защити, което не е така. Минаваме към студената вода, обаче, защото и там имаме един проект на наредба от регионалното министерство. Той предвижда за питейната вода разликите между общото и индивидуалното потребление да се заплащат по-равно. Едно предложение, което успя също да събуди недоволство сред потребителите, сред всички нас всъщност. Каква е вашата позиция и трябва ли тази част от предложението на регионалното министерство да бъде приета? Знаете ли, заради ситуацията с качеството на питейната вода в Хасково, защото
аз живея в Хасково, аз съм много чувствителен на тази тема, да не говоря, че и като изпълнителен секретар на федерацията няма как да не взема отношение. Извън всяко съмнение, че водата е от жизнено значение за човек. Водата за питейно-битови нужди. И всички тия правила, свързани с гарантиране на необходимото количество, дебело подчертаваме качество, трябва да залегнат в наредба. Това е прословата наредба 4, която се върти в публично пространство и трябва да регламентира взаимоотношенията между потребителя и ВИК дружеството. До сегашната наредба, която е от 10 години, не е променена, това го нямаше. И силно се надявахме, че в новата наредба ще има разписани правила, където потребител ще има и права, не само задължения. За съжаление, новата наредба е копипейст на стара. Това е проект, само да кажем. Има проекта, известни. Но знаете ли, когато разглеждахме този проект по инициатива на госпожа омбудсмана, там се опитаха от Министерството на регионалното развитие, защото те са принципала на водните дружества, да наложат една заблуда в публичното пространство. Видите ли, че наредбата е изработена от междуведомствена работна група, от различни министерства. Което ви оспорвате, твърдите, че сами се изработили. Е, кажете, коя част обаче от новите предложения, защото все пак има и нови такива, новото предложение е, че хората едва ли не трябва да поемат солидарна отговорност по разхода на водата в жилищната операция. Ако някъде се губи, ако някой краде вода, всъщност тези загуби, това изчисляване трябва да бъде разделено. Не ви донесох една фактура за жилищната кооперация, където ние имаме офис, където водомера, общия водомер, показва по-малко количество. Отколкото отделни, индивидуални. Отделните. Това е парадокс и си заслужава да се покаже в публичното пространство. Ако беше обратното, има някаква логика, защото има загуба. Което означава, че теорията на Министерството на регионалното развитие за умните водомери въобще не е в сила при положение, че не са разписани правата на потребителите. Нали си представяте вие, да кажем, баба Гинка, примерно, която живее в 40 квадрата жилище и която пести всяка капчица вода, защото няма средства горчичката жена, и ти, които се простират в жилище от по 150 квадрата, са живи и здрави и не пестят вода. Чакайте сега, броя на хората има значение. Няма значение дали си в 300 квадрата или в 40. Ако един човек живее и на двете места... До сега беше пропорционално. А сега тази женичка, която ще живее в 40 квадрата, която живее в 40 квадрата, ще трябва да плаща за изразходната обща вода, солидарно с тези, които при всички положения имат по-голям разход на вода. Не е коректно за тези добросъвестни. Със сигурност не е коректно. Затова не е ли логиката такава, че трябва да се плаща по брой жители, по брой хора, които живеят в даденото жилище? Защо солидарно? Как солидарно? Солидарно трябва да се плаща по-равно. По-равно? Да. Това е новото решение, да. Това е новото положение, което трябва ли да е по друг начин и вие какво да ще направите? Защото ние предложихме на тази среща с омбудсмана наистина да се изработи една работна група, реално, и в нея да влязат представители на граждански организации, потребителски организации и така нататък. И да има гаранция, че има прозрачност и това нещо да стигне до вас, медите, и чрез вас да стигне до обществото. В момента се прави всичко зад колисно. Тази наредба твърде съвсем отговорно, че се прави в полза на ВИК дружеството, т.е. в полза на държавата. Аз присъствах, когато се подготвяше тази наредба, още през март месец, когато имаше... Да подчертаем обаче, че в София ВИК дружеството все пак не е държавно. Няма значение. Да не е само София. Добре, отбелязваме го това. Защото казвате полза на държавата. Но софиянци са толкова доволни от Софийска вода, колкото са доволни на другите места. И при нас жалбите са на първо място за топлофикация и след това да Софийска вода. Опитахме се да разговаряме с тях миналата година. Те приеха, че ако подпишем договор за съвместна дейност, ние едва ли ще прикриваме техните нарушения. Казахме, че това не се случи и те прекратиха взаимоотношенията. Вие не от вчера подозирате държавата така в заиграване с водните дружества и с опитите парите да бъдат отклонявани. Тоест тези, всички тези средства, които плащаме според вас несправедливо и според голяма част от гражданите, да бъдат отклонявани от различни политически партии. Все още ли мислите, че това е така практика, която не може да бъде преустановена? Никой не може да му убеди, че обратното поне за топлофикация София. Никой не може да му убеди. Защото има достатъчно така ясноти, които подсказват, че се набират средства, въпрос е къде от тия средства. Но говорим за тая наредба, защото условията за нейното приемане, да,
бяха поставени някъде март месец, когато беше нашето европредседателство на България и когато гледахме една тема за потребителите. Тогава връзка с тези теми присъстваха еврокомисари и така нататък, се направи една дискусия за наредбата. Трябва да ви кажа, че аз останах същисан, извинявайте за израза, от поведението на управителите на ВИК дружества. Значи през цялото време залата беше пълна само с техни представители. Не знам по каква случайност бяха поканени от нас от федерация, вероятно след това съжаляваха. През цялото време тези хора дремяха. И едва когато стана въпрос за повишаване на заплатите, те се събудиха. И никой не направи впечатление, че от регионалното развитие казаха, че за да се рехабилитира цялата мрежа, водна мрежа в страната, са необходими някои около 12 милиона. И забележете начина на набирането на тия средства. Фонд... Не милиона. Милиарда. Милиарда. Да, тази милиарда. Ако съм казан милиони, милиарда. Грешка на език. 12 милиарда. Как се набират тези средства? Най-напред, такса солидарност. Нови 10 стотинки. И аз ги попитах тогава, такса солидарност с кого? С кръците? Независимо дали са тигани или българи, и няма значение, с тези управители, както това на Хасково, където хората продължават да пият, да използват водата, което е забранено официално с решение на три министерства и да плащат 3 лева на кубик. Тогава всичките скочиха срещу мене, защото аз съм говорил неща, които не са вярни. Никой обаче не посочи правилния път и забележете помощта на държавата чак на последно място. Добре, къде са фондовете? България само асфалта и ще наливаме. А добре, мрежата... основателни са въпросите, които задавате. Ще се опитаме да получим отговори от така, че за нас тази наредба в никакъв случай не може да бъде прията. Дадохме предложение да се направи работна група и имаме доказани експерти в федерацията, хора, с които работиме. Те ще участват активно, както в наредбата. Ако ви потърсят, разбира се, и решат, че трябва да участвате в изработването на нова. Все едно, ако не ни потърсят, аз съм убеден, че омбудсмана на ново ще свика такава работна среща и там отново ще изразим своята позиция. Но сега наредбата не защитава правата на потребителите. Благодаря. Емил Георгиев на гости в студиото. Това бяха и темите ни за днес. След новините и спорт в обектива. Хубава вечер.